И другите хора, които ме гледате, аз съм FreshBG и с мен се Дейв HD и под новото му име, той да се го каже. Пикачо! БГ! И сме с FreeMBG Proц. FreeMBG, моля. Айде. От нас да минем. И продължаваме. Минах малко в началото само дето. Туториала. Да, туториала, не мислех, че ще заведете. Да. И аз снимах, нали, естествено. Ама... Ние сме гадни. Да, естествено, те бяха така добри, че да ми прекъснат клипа. За Два което... Да, 2 пъти. За което искрено и сърдечно им благодаря. Няма защо. Ще ни дадеш ли пари? Ще ни дадеш ли пари? Много ясно. Донейт ми 1 евро в тема. Окей. И почваме. Аз И утре ще ма черпиш бургерче или дюнерче, зависи къде обядваме. Ху. Навитак. Че се съглася. Тази вечер гледай хубаво The да man who съм killed лош. Uncle Ben is out there somewhere. I will find him. И сега ще идем 2 години по-късно след случая, дето убият чичо му. I'll never stop looking for Uncle Ben's killer. И той... Never. И той казва в момента, че никога няма спре, докато не намери убиеца на чичо си. И го убира в първата мисия. Да. Уоу! Пикачу спойлер. Това е яко. О, yeah. This one, shit. Don't stop your feet like me. All units, vicinity of Tompkins Square Park. We have a robbery suspect fleeing on foot. Male, Caucasian, blonde hair, sunglasses. That fits the description of the guy who shot Uncle Ben. Хора, I better check it out. продавам фулмарки. За колко? Аз ще го купя. 200. Навитак. Зелен. Толкова ли? Аз съм... Да ти кажа, ние го изобщо използваме. Да, използвам други. О, this was shit. Те го кана яко. Кой иска да напишем нещо с термин? Не бе, не бе. Да. Сега ще идем до първата мисийка. Кой иска утре да напишем нещо с пермаментер маркер? Ай! Пишем... Аре, като имаме време, не Айде да напишем на госпожата по музика, че я мразим. Ай. Аз съм съгласен. И аз. Не искам ме изгони. заради мен. И аз ко? Всъщност аз съм на 110% на витак. Аз съм на един. Аз съм на 200. Това е 110%. Разбира, ти влизаш в жестите в Facebook, нали, по една снимка и аз ще оценя от 1 до 100. Някаква пусъл сърчица 9999788. Сега отиваме тук до първата мисийка. Отиваме до първата мисийка, манячета. Ого. Просто искам да напишете в коментарите, който гледа клипа, който съм прави труда да го гледа. Ние бе човек, много е трудно да седнеш на стола и да се излезиш пред екрана. Сега. Виж, не ме бийте, моля ви се. Аз съм само един паяк, дето ще ви наби задниците, ама не ме набивайте, моля ви се. Само не ме бийте, нищо друго не искам от вас. The ringleader looks like the guy who killed Uncle Ben. But I'm not sure. I need to get some pictures of him. Let's get a good look. Чай да вас снимам, защото сте много готини. Get a better angle. Много сте яки просто и няма как, нали, да не вас снимам. Ти, защото си много дебел и ще снимам. Couldn't ask for a better picture. That's not who I'm after. Something's wrong. О, си това
matando Spidey. Cadê? O Dora. Oh yeah. Glad I trusted my instincts. Жената котка. Spider-Man? Hell Кой with it, знае kill him. как в клиповете да се мютнат тъпата мишка? Not gonna happen. Oh yeah, bitch. Yeah, No, I'm on to you. Вижте какво правя, гледате ли? Знаеш ли? Не знам, мисля, че... Не знам. Hey, will you be my arch? О, да. Psych! Нали ви как да не ме бийте, бе? Вие нещо сте лоши момчета. No animals were hurt. Bad guys, on the other hand. Вие не знаете майка за нас, нали? Знаете, Okay, so I'm showing off. I'll be a criminal, you said. Oh, Power! Any second thoughts? как се... You're gonna pay for what you've done, Втората снимах Spider-Man! ли? Аз фото си се ти правя, че сега ще ме биеш. Bet that's kind of gross for you. Which I find hilarious. Who am I? Who am I? Опа! Ига! Some days you just got it. Ай, сега възкъп. Но ма кеф я стрелям с това. Hey, get me down! Come on, get me down Искам from долу here! ли? Quiet. Как Let me see your hands. See? It's your lucky night. You're not the guy I'm after. Сега къде? Те са тука. О, на хеликоптер. Да, боли. О, да. Прифо. Свободно падане. Мадмуазела. Странно момченце. Gotta head to that construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy. Кой вам каза дизлайк шут? Аз имам The Amazing Spider-Man 1. Някак си, не знам. Там мисля, че повече ще му кефи, че да знам. Ай, то ключото ми го направих на 1800. Ко? Тука пак. 1080. Now that the cops crack Да, down, да, every crew in the Ти ще city's кажеш, running че това low е on guns. веки. This'll give Всъщност us ще a ги hell of an правя на advantage. 720. Не, всъщност, Surrender the guns and let Не, me тука go in. някой Come get ще 'em, има Fox. яко How about I певане. take the guns? Ей, ти I don't откъде think си? you guys are qualified to use them responsibly. веки, ами... Къде са прави? Веки са прави, то трябва първо да... Трябва първо да има These are ours now! За мен. I tell you, you have other options in life? Ай, бързо е тука да I'm варя. really sure you do. Колко си скажете? Ей, тука на бързо. Ти ли са? Там че не усеща момчетата в моста. Не знам кой си ма трябва да носи. We're all better off if no one gets their hands on that ammo. Focus. Maybe I can sense where the other ammo crates are. Просто е така си глътка. Don't try that at Просто home. някакви такива движения.
have to break it. Сега. Walk away while you can still walk. Просто така. По-късно ще го разкоча. Така. Could you maybe pretend you know what you're doing? I think I made my point. Просто си ги карам за линия. Опа! One shot. 2 down. Let's go for the hat trick. Service here is terrible. I demand to speak to your manager. Schultz, don't worry, he'll find you. Get the camera. Къде стига чилите? Гриша! Не може да си е махнал от скайпа. Опа! Да, той си е махнал скайпа. И сега... This is why they never invite me to gang meetings. I ruin all their fun. Направихме каквото трябваше. Теодоре! Кажи бе. Ah, you must be Schultz. Dragoon said you were ugly, but whoa, he was being charitable. Think you can take me, huh, freak? Well, I'm not gonna make it easy for you. Няма да се притеснявам, че ще ми кажа, че от хората и да ми викат Теодор, аз нямам никакъв против, това ми е името все пак. Oh, come on. All your friends did. You just bought yourself a ticket to hell. Oh no, I'm so scared. Кажи бе, чакай, че са малко имам работа тук. No, I hear jail's a lot nicer now. The toilets have seats and everything. Не! Защото почнах то. Сега трябва да убиеца на чучу, нали? Да не си в запаленото помещение. Не. The tattoo. What does it mean? It's a gang thing. There aren't any gangs using that symbol. Стария рутер ми вървеше с по-малко от 40. Вау. Nice. Who's the man in the picture? Huh? I'm Carradine. Don't know if that's his real name, huh? Да. He sells guns. Without those annoying background checks. What do you mean? I mean, it's different each time. Както и да. Обаче пак ми върви с... You want the guy in the picture, huh? Look for a gun dealer in Alphabet City. Okay, he goes by Carradine. I think I got his latest number here in my phone. Wait, don't! Stupid! I was so desperate for answers, I let him play me like an amateur. For him so much to pay. Това so much да го бъде. Добре, техния блицкранк не знае как да хупа. Ама ми познах, че ли? Не, аз не играм. Like Captain Stacy used to say, use the little fish to catch the big ones. О, то е яко! Катерина е много по-яко. Това е яко тук, че... Докъде си? Аз съм вече втори левел на компа и вече минах, мисля, че това. Чая да се апгрейдна... Ей, ниво си! Второ! Глей го. Коя мисля, бе, бумак? Сега втората. Коя се апгрейдна? Рейнджа, трола или... Коя мисля мина? Тая дето то се измъкна с димна бомба. Дето сме къща ли? Да, не, дето сме... Дето трябваше да закопаме, дето трябваше да правя в пажени едни съндъци.
О, че си много назаде, бе. Това е супер далече. След това си в запалената къща, след това гониш Шоня и след това се прибираш в холмето и отключваш скинчетата. Хубаво, кое да апгрейдвам? Рейнджа? Трола или... Кое използваш повече? Еми... Силата... не баш. Ама, чай са всъщност. Дай силата, ама аз нямам за сила, ще апгрейдна. Опа, е бъдлита, бе. Рейнджа ще апгрейдна. Или не искам част по музика. Покемон. Ran out of road. When are people gonna learn it's Spider-Man? The hyphen is important. Either I find the cell phone tower and hack it, or I have to stalk every person in this neighborhood. Yeah, I think I'll go with A. Не, да, стои го гледа. Тя не гледа. Ама тъчу. Да, плюс това тебе те изгониха, защото се засмяха лицето на госпожата. Тя си го заслужи. Давай някакво 4. Пикачу, покемон! След това ноците са 35. И някакво такова. Само казвам пример, не че е казал, че ноците са 35, защото не са толкова. Колко стари, кажи мен? 8. Да, бе. Пробери в Уикипедия. Ето е 8,5 бе загубен. Не е вярно. Вярно е. Не е вярно. Whoa, they've got multiple backup security systems keeping people from hacking the cell tower. Gotta find and decrypt them. Lucky I have an instinct about these things. В момента тегли ми се игра, прави се и се тук на една игра и се обработва клип. Вау. 3 в 1. Вау. Such a deeper. Ека. I'm going to feed that Pokemon. Ще фидваш покемони, че ли? Да. Чакай, ти показа като познах една песня. Нали само няколко... Танцувам си няколко Покемон. Мужчата, обръща се тъглей, са чили. И аз някакъв да не ходам. И може... Find another way. Ама не, аз мисля, че затова трябваше да го изгонят. Чули? Ама ти като се изхилят лицето. Изгоните го! Ама аз поне това... Аз поне не са хилят. Ето Той се хилеше в чина. Да. Принцип колко се ставаш? Я знам 11 и половина. Such a deeper. Знаеш ли какво? Вау. Часовника на майка ти съква. Да, може би, не знам. Hello. It's not me. Изъм. Тая мисия ще е изи. Хайде гледам. Знаеш коя друга мисия е лесна? Това. Майка ти е. Бла. Вау, Зак съвсем бъв, това не се вижда често. Okay, Alphabet City, talk to me. Хубаво. Значи мапа. Мале, само Грагас да го е взел тоя, не знам какво ще му направи. Ам супер, той се раздели на билет. What are you going, gun? I thought you were into arson.
Yeah, but these days everyone's strapped. You can't set a peaceful fire no more without some punk from another crew taking a shot at you. All right, I got you covered. Swing by the alley behind Jazzy Johnny's nightclub. And hey, cash only. That could be Carradine. Time for old Spidey to go clubbing. That's not Carradine. But whoever he is, can't let him put more guns on the street. Spider! Let's not fight. Never mind, let's fight. Hai detto cosa andavo a sparare. Didn't I already fight? Or do you have no original movement? Ditch the evidence. I'll buy a drink. A Molotov cocktail. Oh, posso usar ele? Your call, Spider-Man. Chase us or let those people burn. Seriously, I don't think there's much demand for barbecued spider. That's a keeper. Good thing my costume protects me, but not enough. Ow, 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 ow! Hey, my glasses are all fogged up. Oh boy, much obliged, Spidey. Anytime. Ok. I should head over to the comic stand and check in on Stan. Сега ми телефон ли спех? Тия нашите уникални фидери. Няма ги срещни. Ще кажа едно нещо. GTA към пиксек. Опа! Дай го. Хобит, трилогия 5 гигабайта. Не, GTA 5 59. Опа! Хобит трилогията е колко?
почти дете. И то всъщност кое е? Трилогия е трите серии в едно. В смисъл, теглят са трите наведнъж. Ако са... Аз сега влизам в някакъв пазар за комикс тук. Не, те са по 7, 10, 16 гигабайта. Ако са супер HD, да, нормално. То клип ще стане адски дълъг, ама ще се струва да много го гледате. Аз няма да. Аре, Ганпланка ще направи пента. Не, няма. Peter? Hey, Stan. Oh, welcome back, true believer. Gosh, I haven't seen you in the store since... Тук е сплакат нещо. Това да няма шурки. Няма своя чурка. Комикси за Spider-Man. Как? Сега трябва да играеш на видеоигра. Да, видеоиграта. Нормален. Spider-Man видеоигра. Аз я превъртя. While my friends check out the band at Jazzy Johnny's, I get to swing around town getting beat up. The glamorous life of a superhero. Други, ама се остави да умреш, защото на хората няма да им е интересно. Ма яки ли са? Какво става в тази игра? Играеш, ще видиш. За мен е специално направено. Ласкан съм. Bring it on, I'm ready. Ама, аз не съм ще някакъв... I'll be a criminal, you said. Money, power. Any second thoughts? Графика за такава бичка. Okay, so I'm showing off. Колко направо един скелет от Wave 2! Аз ще ми This is intense. Аз ще стигна до трети лево, ще се остри. Hey, you just a scrawny kid, ain't you? I'm disappointed in you. Really? You're all tricks. More tricks. Yeah, he's right here. I'll remember this. Fight, just how bored I am. Boy, tougher than you. Want anything? Mono ain't mono. And the judges give Spidey a perfect score! Okay, the judges are just in my head, but still. No animals were hurt! Bad guys, on the other hand. You're not so scary at all. Wave 3! What planet is that? Fighting. Не да знам. Към Габи. And pull! I can't work under these conditions. Your breath reeks. Tug of war. I think I made my point.
Да. Skinny, ain't you? I gotta do a lot better next time. Final wave! Can't even stop to scratch my nose. That mask don't scare me. I tell you, you have other options in life? I'm not really sure you do. Еми... Да се впиша в топ 3 на играта. Няма никакви топове, топ. Тук без луха. Топ бина. Топ много трудно. Топ 2, топ 3, топ 4. Man, it's gonna be really humiliating if I'm terrible at this. Ай, чао. Добре бе, защо всички късат направо, човек? Еми... Лига. Всички късат. Сапорта къса, топа къса, не знам си кой къса. Топа може, ама сапорта. Сапорта, той е тебе. Ко не е ли вярно? Давай скипнем сапорта, той е. Гледай го къде си може спайдер. Okay, in what world does meat lovers mean mushrooms? Yahweh, and I'm like, nah, and she's all like, yaha. Имената се казва Мариела. А? Как се казва жената? Мариела. Яско. Йорданова. Ко? Ние имаме една Мариела от класа. Нали? Видиш ли между малтика? Между козунаките. Turbo boost! Знаеш какво е това? Кой? Повече снимат клипове. Ло. Oh yeah! Знаеш какво е клип? Oh yeah! А значи, какво става между козунак и кифо? Гош. Борят се. Up in the web! Какво се получава между козунак и кифо? Кифо с козунак. С шоколад. Има и козунак с шоколад. Това не е само. Значи козунак с мармалад. Значи нещо като питка с захар. Да. Ям. Перфектно. Wait, you gonna count that? I thought we had trust. No way am I letting you kill anyone else. Spider-Man! Help me! Please! Shut up or I'll shut you up! Calm her down, damn it! I swear I will kill the both of you! I know, Uncle Batman. Hostage comes first. О, шокнаха. Най-мразя тия гоненици. Еки обича игричката гони.
Ай, кой бягам се. Ай, така. Добре. You okay? Just shaken up. Get that psycho! No more hostages, Carradine. Just you and me. I promise, Uncle Ben. Сега трябва да Promise he won't get away this той time. убиеца на Чучубен. Може ли да не правиш реклами на разни хора? Ти тъп ли си или да? Това са убили Чучуби. О, убили са Чучуби. Трябва да го убия сега, защото съм лош, защото съм важен. Значи... He can't have gotten far. Ти имаш логика, че са да убили Чичо ти и ти ще го убиеш на ново, така ли? Не, имам логика, че ще убия този, че е убил Чучо. Странна логика. Ти не го убива. Спасяваш тази жена и накрая той катастрофира и умира от кофе за what is your emergency? I need to report a dead body. Еми уби го. Хубаво. Да, сега ще снимам. В момента му чух двете имена. И те ко? Фамилията му е Пешев. Не, вярно. Даже бележника го пише. Пише Петев. Трите ми имена са Теодор Петев Банев, както искате ми викайте. Не, вярно. Казва са Тошо Пешо Баня. Да. А пък Валентин Ангелов. Валентин Георги. Валентин Ангелов Десислав. Да. Честно? Да. Аз, брат, един нали там дед казах тонката дед вика, че не ми знаеш името, казах Валентин Ангелов Десислав. И аз Десислав си го измислих и така, но не знам как и се оказа. Не знам. What's worse, having a wedgie or people seeing me pick my costume out of my butt? Не Десислав, Как си, аре кажи? Венцислав. Аз показах Десислав. Да. В колко снимки да направя? Една на уния кървен плакат, дед пише ок или де да знам. И нататък тръгваш с влака, той е много далеч на 1 километър. Good guys have minions. There's nothing inherently evil about minions and I could use the help. А pictures Тук ще ме приближиш с мишката. И хубаво да. Докато ти светне отстрани зеленко. Не светва. Хубаво, чао. Чао. Ще ме е готово. Сега може да подсакат и това на нещо. Чуете само да го пуснем с къс. Да, тук ще е доста Пеше. Те също е штурмо. Ало, Пеше, какво ми се правиш? Защо в историята имам порно? Сигурно, защото си гледаш. Аз не гледам порно. Каза го то, дет си говори с кой беше. Now that's a beautiful shot. Да. If I get spotted, this is gonna get ugly. Gotta move faster. Ко? Той има начало. Ама ти си съгласил, нали? Ко? I get it, Doc. I know how this is supposed to go. I tell you, my parents beat me. Aunt May's gonna hear about this sooner or later. And I don't want her to be alone when she does. Този клип става дълъг колкото майка. Нека буа. Като някакъв него. Същия като беше. Дали е беше? Господин флегматичен. Кой е беше? Не си представя с как. Да. Тук самия там път някакъв
Да, аз това беше много. Обаче. Сейчас къде е горе, къде е долу. Кой иска на малко приемите си идея? I promised Aunt May I'd be home soon. Better get moving. Или на Джимод. Аз после на Джимод ще цъкам. Това, чао. Чао, да може да ми прекъсна клипа. Чао, Теодоре. Чао. Теодор беше фан. Павло е всяко каза дома. Клипа. Теодоре. Кажи. Няма да го спорам. Що? Сега я ще правя като тебе, брат. Сега като те затвори и ти спираш до костюмите и това е. Да, бе. До костюмите. Return home. Alright, лека. Лека. Ой. Пеше. Ай, чао. Чао, Пеше. The guy who killed Uncle Ben is gone. Не знаете. О, Ню! Вай! Вижте само, дами и господа, какво направихме. Айде, Вало, не можеш да ме затвориш, аре? Аз мога и на двамата да ви затворя. Да, знам. Искаш? О, не. Да? Кубай. Бай. Си. Чао, Венцислав. Пеше, свърши ли? Не, само да се такова костюма да го видя дали. Тук имам някакви нови костюмчета. То на железния, The Amazing Spider-Man 2012, 2014, Iron Spider и някакъв Vigilante, Cosmic Spider-Man, космически. И това ще бъде от дългия клип на The Amazing Spider-Man 2. Очаквайте на единичката съвсем скоро, даже утре сигурно. И чао за сега и до следващия клип.